Ако баба ти беше бодибилдър, щеше да ти прави ето такава протеинова баница. Ето как и ти да си я направиш. Открадваш всичките яйца на комшийката и чукваш 7 от тях в една голяма купа. Разбиваш ги здраво и към тях добавяш кисело мляко или скир. Също така добавяш и извара. Разбъркваш, след това натрушаваш нискомаслено сиренце. Разбъркваш и е време да редим баницата. Слагаш 2 кори за основа и след това другите кори ги намачкваш една по една, ето така, като розички. След това равномерно изсипваш цялата плънка отгоре върху корите, да има навсякъде. Покриваш хубаво с 2 кори, след това надупчваш с ножа, за да може заливката да влезе хубаво навсякъде. Сега чукваш 3 яйца, за да може да стане мега протеинова баницата, разбиваш ги, към тях добавяш газирана вода и заливаш отгоре баничката. Заливаш с малко разтопено масло за разкош и печеш на 180 градуса за 1 час. И готово. Сега оставяш малко да си почине, режеш, ядеш и резеш. Да ти е сладко. Рецептата е долу в описанието. И не забравяй да ме последваш за още такива страхотни рецепти.